Приятно ми е да се запознаем. Бихте ли се представили и разказали коя организация или инициатива представяте? Да, разбира се. Казвам се Сара. Представям Университета на щата Амазонас. Заедно с гражданската защита на щата Амазонас представяме някои резултати от екологичния мониторинг на водите в района на Амазонка, които представяме днес съвместно с гражданската защита. Нашата работа се състои в мониторинг на качеството на водата в основните реки на района, като Рио Негро и Солимойнс. Тъй като реките играят голяма роля в живота на крайбрежните общности и за запазването на горите в северните райони, извършването на такъв мониторинг е изключително важно. За целта използваме лаборатория кораб, чийто модел можете да видите ето там въгъла. Какъв е основният фокус на вашата работа и какво ви доведе на КОП-30 тази година? Основният ни фокус е да извършваме екологичен мониторинг и да оценяваме качеството на водата в реките на Амазония. Стремим се принципно да създадем индекс за качеството на водата, ориентиран към нашия район. Индексът, който се използва в момента, е разработен за юга и югоизтока на страната, където характеристиките на реките са съвсем различни поради липсата на гори. Затова дойдохме на КОП-30, за да покажем нашата работа, да представим данни и да допринесем за създаването на държавни политики, отговарящи на реалността в Амазония. Какви промени се надявате да видите след тази конференция? Ние се надяваме, че държавните власти, правителствените институции и обществото като цяло ще проявят интерес и по-стратегическо виждане по въпросите на опазването на околната среда. Искаме инициативи като нашата да получат подкрепа за засилване на екологичния мониторинг. Също така се стремим да повишим осведомеността на властите и населението за състоянието на водите в района. Тези, които живеят на север и в съседни на Амазония страни, знаят колко важна е водата. Тя е източник на препитание за много общности и осигурява оцеляването на гората. Грижата за водата е жизнено необходима за защитата както на гората, така и на хората, които разчитат на нея. Благодаря ви много. И аз ви благодаря.